отново сте в моя салон. И днес ще ви направя страхотен крем, както винаги. Като за начало да започнем с свещ. Тя е много интересна. Гадателска бих казала. Нали знаете, за да ни е уютно всеки път. Ето така, сега ще я запалиме. И разбира се, ще си я сложим близо до нас. И сега да започнем с почистване на лицето. Първо с мицеларна вода. И само искам да ви кажа, че тази мицеларна вода е много, много хубава. На балее, ако си я намерите, непременно си я купете. Тя е 2 в 1 със специално олио, особено за жените, които са със суха кожа. Перфектна е. Така, сега ще си взема 2 тампончета. Така, първо на едното. Така, после на другото. И сега да почистим крема от вашето лице. Така, мисля, че е достатъчно. Да преминем към подхранване на лицето. Сега ще ви сложа специален крем, който е на Биотерма. И много добре подхранва лицето. Нужно ни е съвсем малко количество. Така, сега ще го разнесем из ръцете. Започваме намазването. Така, сега ще ви сложа един специален серум, който много добре ще подхрани вашата кожа. Много е хубав, разкошен. Сега ще го разнеса с вашата кожа. Така. И като последен крем към подхранването на вашата кожа е този на Ланком. Страхотен. Много хубав. Ето кремчето. И уха е уникално. Ще вземем. Ето това количество не е напълно нормално. Достатъчно.
Сега ще го разнесеме. Страхотен крем, уникален. Много, много хубав. Сега ще преминем към крема. Но първо ще сложиме този праймер да защитиме кожата от самия крем. Между другото, много съм доволна от този праймер. Много е хубав. Също не е нужно кой знае колко голямо количество. Сега ще го нанеса на лицето ви. Да преминем към опцията за фондюте. Имаме два вида. Този на Estee Lauder, този на Lancome. Кой предпочитате вие? Този. Добре. Този наистина е много, много, много добър. Сега ще ви го нанеса направо върху кожата, а след това ще разнесем. Сега ще разнесем фондютена с блендер. Тук кутийката е страхотна. Супер! Да сложим малко коректор, за да може да нанесем сенките много по-добре. Под очичките. Сега отново ще го разнесем с блендера. Супер! Идеално! Сега ще преминем към сенките. Ще ви покажа няколко вида и вие ще се изберете с кои точно да ви кремирам. Първите са ето тези. Може би ще използваме светлите цветове. Ето тези, например. Тези светлите цветове. Тези трите може би ще ги комбинираме, за да стои много нещо на лицето ни. Така, мисля, че ще е много по-добре. Но нека да погледнем другите сенки. Ето ги другите сенки.
различни цветове. Вие както предпочитате, може и да ви направим малко по-ярък грим или в синята гама. В златистата също може. Някак си мисля, че се ви отива по-така розовата гама. Мисля да премина към сенките, които преди малко гледахме. Да, от розовичкото. Нали така? Добре. А сега само да погледнем, да се избера четчица. Да, ето тази. Ще започнем с ето този светлия цвят. Ще нанесем в началото на окото. Другото. Сега няма да сменяме пак четката, понеже преминаваме към по-тъмната гама. Така. Плавно преминаваме към по-тъмния цвят. Този е страхотен розов цвят. Към средата на окото. Ще си вземем още малко за другото око. Преминаваме към още по-тъмния цвят. Ето този малко по-ярък цвят. Така. Към крайчета. След малко ще ги бледнем. Този по-тъмния цвят. Така, сега ще ги бледна хубаво. Така, чудя се дали в крайчето да не сложа от този още по-така лилавеещ цвят. Вие какво ще кажете, но ще сменя четката. Ще сложа по-малкичко от това лилавичкото. Съвсем за крайчеца на окото. О, да, така стана много по-добре. Да, и от другата страна ще сложим. Перфектно, страхотно, страхотно. Сега ще сложим молив за вещи. На другото. Страхотно. И да не забравяме и очната линия. Пак така. Обаче това не е очната линия. Така да не забравяме очната линия. И от другата страна. Чакай. Другата страна. И както винаги аз искам да слагам блясък, естествено. Ще ви предложа ето това, понеже имаме в края на окото лилав цвята, така че мисля, че тази свече точна линия много ще ни подхожда. Ще ви подхожда. Ще сложа в крайчето на окото. Така, от другата страна. Страхотно. Така. Сега ще ви покажа няколко бронзанта и вие ще се изберете с кой по-точно да ви сложа. Ето вижте, тук се показва как точно се полагат и
ще си изберете дали искате този или сега ще ви покажа. И още един вид и вие ще си изберете кой по-точно да ви сложим. Ето този тъмния, дали го предпочитате повече него? Лично аз бих предпочела малко по-тъмния, но вие ще си кажете. Вие ще изберете по-светлия, така ли? Докато сега ще сложим от по-светлия. Да си взема само и специална четка. Ето тази четчета ще взема за бронзанта. Така, от другата страна. Челото. За нослето ще използвам друга четка, защото там ни трябва по-малко. За нослето ще използвам друга четка, защото там ни трябва съвсем малкичко. Така. Супер. Мисля, че така стана перфектно. Така. Сега ще ви покажа няколко вида руж и вие ще си изберете пак с кой точно да ви направя. Тук имаме няколко цвята от L'Oreal. Вижте ги. Ето този смесен руж също. Или от мен е по-използваната гама. Ето тази. Този личи, че много често я използвам. Ето тази гама. Да, разбира се, имам още един вариант, който пък този вариант го предпочитам най-много, защото си с чечица е най-удобен за нанасяне. Тези са на Catrice. Този руж. Но мисля от него да ви сложа. Сега ще разнесем с четчицата. Сега ще разнесем с четката. Малко на наследо. Чеката ще сложим. Така. Сега да започнем. Розата и ружа да стане като едно. Просто да се прелеят. Последното също. Браничката. Челцето. Перфектно, перфектно. Така, не съм забравила за спиралата, ще ви сложа даже. Имам няколко вида, които мога да ви предложа. Те са ето тези, която най-много ви хареса. Ето тази на Lancome също. Страхотна спирала. Аз предпочитам да ви сложа на Yves Saint Laurent. Някак си повече ми харесва лично на мен. А искате на Lancome? Добре, както вие желаете.
Сега ще нанесем пудра, преди да сложим червилото. Щях да забравя, между другото искам да ви сложа малко хайлайтер. Хайлайтер в началото на окото. Така съвсем лекичко ще сложа тази страна. Лекичко от другата страна. Разбира се, да не забравяме и хайлайтера. Който е много, много хубав. Така, ще вземем четчица. Знам, че не се взема тази голяма четка, но в момента малкичка. Така. Другата страна. Перфектно. Така. И сега няколко предложения за червил. Първо ще започна с това червило на Estée Lauder. Пак вие ще си изберете кое да бъде. Между другото, това червило много хубаво се затваря, защото има магнит. Страхотно е. Ето, виждате ли? Много е хубаво. И като цвят е страхотно. Като цвят е страхотно. Така. Сега ще ви покажа още колко червила. Ето това червило, което е на Dior и което страшно много нашумя последно време с своя блясък. Ето вижте го, то естествено сега няма да блести, защото по принцип като се сложи след 5 минути има резултат. Също така имам един много хубав. Също така имам едно много хубаво червило на Шанел. Ето го, много хубав цвят. И още едно мъничко на Ланком. Ето вижте го, този червено много хубав цвят, разкошен цвят. Мое мини червилце. Много, много е хубаво. Сега имам още два вида. Те също са на известна марка. Но това са повече като гланц, защото имат много голям блясък. По-нагоре ще ги сложа, да почти не си личи. Все пак, ето виждате ли колко е нежничко. Това е едното. Това другото. Ето го и това. Много хубави бляскави червила.
И последното, което може да ви покажа, за да се изберете на Diamond. Сега ще ви го покажа и него. Него ще го сложа най-отдолу. То вижте. Вижте, то е най-отдолу това червило. Кое се избирате? Да, добре. Че това ще ви сложа. Шанел. Окей. Така. Перфектно. Така, и както винаги бих искала да ви сложа и малко блясък, още блясък на устните, така че ще ви покажа още няколко вида блясък, за да може да прецените какъв точно ще сложим. Ето този, където е от глас. Ето вижте го. Блясък. Имаме още на Hello Kitty, които са много сладички и много хубави. Бляскави червила. Гланц бих казала. Бляскав гланц за устни, които даже подхранват и даже стават за деца. Сега ще ви покажа. Искате кой да сложа за сърчицата? Да, добре, значи ето този. Прекрасна сте! Прекрасна! Сега, на последно място, искам да ви сложа още да блестите, разбирате ли. Всеки път го правя и няма да изневеря на това нещо. Затова ще ви предложа два броката. Единият е на Douglas. Така. А другият е на Diamond. А другият брокат е на Diamond. Но ми се иска да ви сложа от този на Diamond, понеже ми е нов. Още не съм го слагала доста години. Понеже ми е нов и бих искала да го изпробвам. Така затворете очичките. Ей, това вече е нещо друго. Страхотно, страхотно. Това вече е завършек на цялостната ви визия. И естествено няма да ви пусне просто ето така да си ходите. Ще ви пръсна с този страхотен парфюм. И като за край ще ви подаря и този боди лосион на Каролина Герера, който е много хубав. Заповядайте, това е подарък от мен за днеска. Надявам се, че сте се чувствали много добре. Изглеждате прекрасно, така че ви пожелавам